български песни по Радио Бинар. Здравейте, часът е 6, денят е понеделник и вие сте с Радио Бинар. Мен Стефан и Деси. Здравейте от мен. Или иначе казано предаването Автомотив. Зад кадър за нас работят на аудиопулта Милен Димитров и на видеопулта Веси Минова, за да може да ни виждате и да ни чувате. Да, благодаря.
Здравейте отново! Вие сте с предаването Автомотив и Радио Бинар. Ние сме Стефан и Деси. И понеже, както гласи доброто старо клише, повторението е майка на знанието, ще споменем отново и кои са колегите с любезното съдействие, на които се излъчва нашето предаване. На аудиопулта е Милен Димитров, на видеопулта Веси Манова. Сега ще се опитаме общо взето накратко да ви кажем какво бихте могли да очаквате днес от нас. Да, днес ще си говорим за идеалите, за силата на съединението и за различните форми на революция и всъщност какво се провокира революцията, какъв е мотива и бунта в нас, около нас, защото знаем, че всъщност дори в момента има много големи революции, които се случват и колкото те са далеч от нас, всъщност толкова са и близо до нас, вътре в нас и зависят от нас. Така че, ако всъщност ви е интересна тази тема, включете се в чата ни, който е на нашия сайт binar.bg. Ще сме доволни, ако ни зададете дори въпроси. Ще имаме и гости. Така че... Може би да кажем по няколко думи за гостите. Всъщност, ако мога да допълня, Деси, когато мислихме какви да бъдат темите в днешното ни предаване, в крайна сметка решихме, че някак си от само себе си годишнините, които отбелязвахме през изминалата седмица, изискват някакво обговаряне, макар и не в точно този стандартен и клиширан начин, по който сме свикнали да го чуваме и да го виждаме. Тъкмо заради това избрахме тези теми. Малко по-късно в предаването очакваме да ни гостува господин Златко Костадинов, с когото ще си поговорим за революциите. Естествено, надявам се, това няма да бъде един своеобразен наръчник за това как се правят революции. След това сме планирали един скайп разговор, с което новите технологии ще нахлуят с всичка сила в нашото студио, с Николо Коцев, за да може той да ни разкаже малко повече за един концерт негов, който предстои заедно с Симфоничния оркестър на БНР, неговата група. Да. Ще има и така една покана към вас. Но за това може би малко по-късно. Да. Добре, нека да чуем една песен и ще продължим с съединението. You up, I treat you well. Tell you secrets I never tell. We pretend it's all okay, but there's one thing we never say. The world is full of good intentions. Paradise is hard to find. Say they love you, but fail to mention who they were with again last night. It never stops around the clock. When I'm there, you speak so soft. We'll run around, we'll wear you out. You break it off, I'll break you down. The world is full of good intentions. Paradise is full of lies. Tell you they love you, but fail to
Здравейте отново. Здравейте от мен. Вие сте с Автомотив и Радио Бинар. Както казахме, ще се опитаме така да ви въведем в нашето днешно предаване с темата за съединението. Изминаха няколко почивни дни. Аз не изключвам възможността хората, честно казано, да не са си дали сметка защо са чак толкова много, наслаждавайки им се. Да, на какво даваме заслугата. Да, реално. аз наистина четох едно проучване в един от всекидневниците, където около 80%, може би малко повече от запитаните, бяха казали, че изобщо по никакъв начин не го отбелязват съединението или изобщо не се чувстват празнично на тази дата. Но сега ние решихме, че това някакси ще се опитаме до някъде да го поправим. Най-малкото защото съединението на княжество България и на източна Румелия е като че ли, ако не единственото, то е едно от много малкото събития, които са безспорни в българската история. Тоест събития, които, макар и всеки със своите пристрастия, дали трябва да следваме някаква политика на сближаване с Русия или интеграция в посока на Запад, все пак всички са на едно мнение, че това, което се е случило тогава, е нещо хубаво, нека така да го кажем. Да. И освен това е плод изцяло на инициативата на българите, водени от идеалите за това да бъде един обединен народ, българския народ. И можем да кажем, че това е всъщност една успешна самоинициатива. Абсолютно, може би това е, така като се замисля, най-успешната самоинициатива в границите на България, защото наистина това е едно събитие, което е организирано, инициирано и осъществено единствено и само от българи и единствено и само в интерес на България. Сега, като че ли не съм сигурен, че са ни останали много неща, които да ни обединяват в момента. Доскоро залагахме предимно на спортни събития и мероприятия. Не знам, Деси, ти как мислиш? Дали са останали идеали, които да ни обединяват? Всъщност, нужни ли са? Абсолютно задължително е според мен една нация да има идеали, изобщо хората да имат идеали. И мисля, че ги има, просто те приемат различна форма. Естествено, ако примерно дори погледнем наднационално, идеалите, които ни обединяват са всъщност за обединена и свободна Европа. И може би част от хората, които са озряли за тази идея, реално припознават порива за обединение именно там, в обединяването на Европа и се гледа по-наднационално равнище. Да, всъщност, може би... Извинявай. Ами, да, всъщност това беше едното, което иска да кажа, а пък другото е, че ако някой е озрял за една такава идея като обединена Европа, то други пък намират самореализация на тази идея в Фейсбук, създавайки просто едни групи, нека всички българи да се съберем заедно. Да, в което няма нищо лошо. Да, няма всъщност. естествено. Аз всъщност съм голям почитател на Фейсбук, но точно такъв тип групи не виждам смисъл в тях, но нека си ги правят. Такъв тип групи не участваш. Ами, не. Те може би са част от някакво, не знам, сякаш винаги, когато се ражда някаква идея или някаква инициатива, заедно с нея се ражда и нейната противоположност. Да. Тоест в тази непрекъсната тенденция към глобализация и някакви наднационални обединения, може би пък някои хора предпочитат да запазят националното в себе си. Да, защото все пак това е някаква част от тяхната идентичност наистина. Сега не знам, аз наистина съм чувал от много места, че Обединена Европа всъщност е един от начините враждуващите, от векове враждуващите държави на територията на този размирен континент, в крайна сметка да получат това, което искат, без да го отнемат от някой друг. И в този смисъл, наистина, може би, членството в Европейския съюз
как да кажем, една алтернатива на това всички българи да живеят заедно на една територия, макар и тя да не фигурира на картата като Република България, ами като Европейски съюз, например. Да. Но всъщност някои хора отиват още по-далеч, създавайки една виртуална държава като Виртуландия, и където там няма територии, няма граници. За първи път чувам за такова нещо. Да, може би трябва да разкажем малко повече. Ами ако искате да чуем една песен и след това Деси да ни разкаже добре. за тази държава. Хубаво ме хвана се. Новите градски песни по Радио Бинар. Здравейте отново с Автомотив и Радио Бинар. Глобализация, революции. Мисля, че предаването ни е изключително важна тематика засяга днеска. Да, навлязохме в дълбокото, сериозно. Да, както ни обеща Деси, сега тя ще ни разкаже за една инициатива, за която аз нищо не знам, честно казано, признавам си. Ами аз се натъкнах случайно, докато готвихме предаването. Всъщност става въпрос за една интернет държава, първата продукция интернет държава, която е създадена 2008 година. И всъщност идеята е тя да си е суверенна държава, интернет базирана, обаче да няма реална територия и граници, но да си има правителство, нали, и съответно граждани, може да кандидатстваш да станеш гражданин на тази държава. Като идеята всъщност е да се премахнат си границите между реално съществуващите държави и всеки, който не е доволен от това къде живее и не е съгласен с действията на правителството,
по един вид мирен начин просто да абдикира от тази държава и да стане гражданин на Виртуаландия. Честно да ти кажа, аз като те слушам, си представям как след известно време, когато гражданите на тая държава се увеличат неимоверно, ще се появят толкова много случаи на хора, които са изпаднали в някакви собствени реалности, че ще създаде адски много работа на психоаналитиците, според мен. Ами то всеки си живее в своята си реалност. А на тебе как ти се струва тая инициатива всъщност? Защото честно казвам, аз съм малко по-консервативен и възрастен и на мен ми е малко странна. Изобщо не ми е странно, особено с факта, че Фейсбук в момента е една огромна държава. Права си. Напълно логично ми се вижда, тук просто са се опитали да е малко по някакси легитимно да се случат нещата и един вид това е експеримент, то е ясно. Експеримент, който цели реална демокрация да се случи. Чудесно е, че живеем във века на експериментите. Да чуем още една песен, след което да си поговорим с Златко. Bodies here but I'm never in. Why do I keep wasting time? I keep on writing, but them folk ain't biting. Maybe the bait ain't juicy enough. Sound switching, chucking, spicing, add some flavor. Up the heat, silly rhymes and sweet type beats, yeah. But that ain't me, and nah, it just ain't me. So light me a light. These are the words of this be true. Sending them out with love and faithfully. Hopefully they'll do something to me, 'cause life is too short to store our grudges. Yeah. Life is too long to make no plans. I'm counting up time that I ain't using. 1, 2, 3, 4. I need a good use for all these lines and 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 lines. I keep on scribbling in the spare room I'm living in. Bodies here but I'm never in. Why do I keep wasting time? I keep on writing, but them folk ain't biting. Maybe the bait ain't juicy enough. Sound switching, chucking, spicing, add some flavor. Up the heat, city rhymes and feet type beats, yeah. But that ain't me, nah, it just ain't me. So light me a light. These are the words of this be true. Sending them out with love and faithfully. Hopefully they'll do something to me, yeah. Life is too short to store our grudges. Yeah. Life is too long to make no plans. Yeah. I'm counting up time that I ain't using. 1, 2, 3, 4. I need a good use for all these lines and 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 lines and
Здравейте отново. Здравейте. Ние сме Автомотив, вие сте на вълните на Радио Бинар, или може би на вълни не е много точно да се каже, както и да е. Въпросът е, че ни виждате и чувате. При нас в студиото вече е Златко Костадинов. Сега, умишлено нямахме идея да каним някой човек, който би могъл да говори по темата за революцията от гледна точка на неговите примерно политически ангажименти или някакви исторически такива интереси. Ами искахме да поканим гост, който да говори от името на един гражданин просто. Затова, Златко, ако искаш, може би да ни кажеш няколко думи за себе си. Ами за себе си, може би това предаване най-правилната дума би било анархист. В смисъл, аз съм един от хората, които в България може да се каже, че се имаме за анархисти и участваме в някакви анархистски организации, което идва да каже сигурно, че не съм точно най-случайният човек. От друга страна, случайни хора няма. Това е смисъл по такава тема, която засяга цялото общество. Дори да хванеш някакъв човек със средностатистическото мнение, то не е случайно. Това мнение е подплатено от личния му живот, много повече от влиянието на държавата, на средата. Ако щеш, дори вече в наши дни влиянието на чуждите държави. Нали? Американската култура приема е вездесъща дори и в България. Тъй, че не е толкова лошо, че не съм, нали, средностатистически човек, защото... Не, всъщност аз като казах един гражданин, нямах предвид средностатистически. Напротив, ти си съвсем подходящия гост и беше съвсем целенасочено избран да ни гостуваш. Благодаря, че приемеш. Аз нямам политически ангажименти. Другото, което щях да питаме, членуваш ли в някакви, примерно, партии? Има ли изобщо анархистки партии в България? Партии няма. Значи партията се бори за власт. Анархистите се борят за да няма хора, които да имат власт на другите хора. Да, всъщност съвсем буквално преведено анархия означава безвластие. Да, съвсем буквално, да. Добре, сега това, което исках да те питам е, при положение, че няма анархистки партии, всъщност какъв е инструмента, с който вие бихте могли да въздействате на властта? В смисъл, как се изразявате? Знаеш... Надявам се не по някакви твърде радикални. Не. Значи има, разбира се, всеки човек е малко или много грамотен по историята. Ясно е, че анархистите се изразяват по радикални начин. Ние по принцип не действаме на властта. В смисъл, ние гледаме да я премахнем. Значи не може на един вирус, примерно, да му действаш. Какво ще му действаш? По-хубаво да го няма. Нали, една болест е най-добре да я няма. В контекста конкретно на предаването, нали, ние се борим за революция. Нали, революция от гледна точка не на анархиста, ако щеш, на най-обикновения човек, това е радикална промяна на обществената система. Нали, къде става дума за революционна за обществена система. Добре, обаче как бихте го направили при положение, че... Като се организирам. Значи има такива, нали, особено напоследък са модерни такива течения, които казват, нали, те хората един вид ще се събудят една сутрин и ще кажат, нали, ще тръгнат по еволюционен път. Този еволюционен път ще им разви съзнанието. И една сутрин хората ще се събудят, ще кажат, че няма нужда от властта и просто ще си я махнат сами. Нали, няма да има нужда нещо да се организира, да се мисли предварително, да се правят някакви стратегии, да се градят такива неща. Има, нали, такива течения в анархизма, но това разбиране, което е моето и един вид течението, към което аз принадлежа, ние по-скоро се борим за да съберем тия хора, които, нали, споделят същите ценности и да ги организираме в една здрава група, която група знае как действа, знае какво иска и в край на краища един ден, нали, дай Боже, да си постигнем своето. Просто да примахнем тая мафия, която управлява обществото. Нямате време да чакате този еволюционен процес да се осъществи? Не, напротив. Значи никой не казва. Не случайно, нали, сега не знам как сте стигнали точно до заглавието на вашето предаване, но революцията е естествена последица от еволюцията. Значи, ние твърдим и го вярваме, че това, което искаме, то е, ако щеш, последствие от еволюцията на човешкия вид, поне откакто, нали, този човешки вид има някаква история. И организацията на хората на принципите на безвластието и на взаимопомощта и на солидарността, ако щете, е естествено следствие от това, което са научили за едно 5-6-10 хиляди години история. Така че ние в никой случай не казваме, нали, трябва да стане на нашето, няма значение, нали, хората какво мислят. Напротив,
Тогава революциите се случват, нали, исторически погледнато дори, революциите се случват, когато хората озреят за нещо по-различно. Сега лошото е, че те озряват не винаги, нали, на някакво идейно ниво, по-скоро озряват на чисто битийно ниво, виждат, че вече не може така, нали, и започват някакви сътресения и трябва нещо да се случи. И тогава, за съжаление, понякога, даже като че ли в повечето случаи, се случва по-скоро обратно, в смисъл идва някаква диктатура на власт. Примерно във Франция, нали, хората са недоволни, в Париж няма хляб, изкарват царя на гилотината, режат му главата и няколко години по-късно Наполеон е император, вече с амбиции да управлява целия свят, нали, което е класически пример за контрреволюционност. Значи това е, както обича да се изразява един наш другар, революцията е спряла на полупът, нали, е тръгнала обратно. Ние се борим това нещо, защото вече в наши дни не може да си говорим, нали, за национални революции. Може да си говорим примерно за етнически принадлежности, нали, за културна идентичност, нали, за такива неща може. Обаче за революции в рамките на една държава, нали, то просто не е сериозно. Надяваме се в последно време, когато вече се вижда, че проблемите се решават в глобален мащаб, нали, и се вижда, че проблемите стават все по-сериозни световните, когато се стигне до едно такова сътресение. Ако имаме една стабилна организация, която функционира наистина на принципите на взаимопомощта и на самоорганизацията, без да има нужда от някакви хора отгоре да раздават нареждания, тази организация да успее да предвижда така нещата, че наистина света да се промени. Това е, аз осъзнавам, че е огромна амбиция, но може би това е единственото нещо, за което се заслужава да се работи, нали, ако си говорим за промяна на обществото. Малко идеалистично звучи наистина. Доста хора най-вероятно биха казали, че това е една утопия. Значи много хора преди 50 години са вярвали, че има телевизия. Нали? Ето, дори ако щеш, дори технологиите се променят в наши дни толкова бързо, че човек едва ли може да предвиди, нали, какво ще се случи след 20-30 години. Аз не съм говорил за срокове, но специално в технологично отношение 20-30 години са страшно много. Докато едно такова общество организирано без иерархични структури, нали, без, грубо казано, без да има държава. Най-общо казано, защото държавата само по себе си е трудно за дефиниране понятие. Едно общество без държава трябва да има други начини за механизми на вземане на решенията. Като че ли тъкмо тук идва сложната страна на въпроса, обаче, как да бъдат намерени да, виж, ако приемем, защото в анархизма има течения, според които всичко трябва да става с консенсус, нали, или поне сериозните въпроси, но дори да приемем този принцип, който, нали, властта е била принудена последните няколко стотин години да отстъпи и да го приеме като съществуващ принципа на висшегласието, нали, че това, че мнозинството трябва да решава какво да става. Такова нещо в наши дни просто е елементарно да се реализира технически. Нали, никоя власт няма да го направи, защото те трябва, като го реализират на следващия ден, трябва министерството просто да се изпразни, нали, и тия хора се тръгнат от там, защото другите хора ще могат да се решават каквото има нужда. Но техническото обезпечаване, нали, вече е факт. И това става дума за проблеми, които засягат примерно милиони души. На времето, когато анархисти са правили, нали, опити за осъществяване на социална революция, са ги правили в по-малки мащаби, но в сравнение с тогавашните технологии, примерно в една Испания, нали, преди 36-7 година, там не е имало интернет, не е имало телевизия, нали, много по-трудно е вървяла информацията и въпреки това хората се справили много по-добре икономически, отколкото, нали, паралелните там капиталистически общества, които са били също в Испания. Така че не е толкова утопично. Нали. Смяташ ли, че сега тези комуникации улесняват една така революция и я правят много по-възможно? Фейсбук, интернет, всичките. От друга страна обаче, нали, телевизията, медиите, включително, нали, вашето радио, ако щете, те усложняват, в смисъл не, че усложняват нещата, но имат възможност да поставят много тежки бариери пред всякакви мечти, така ще го кажа. Няма да му казвам революционни помисли, защото звучи много страшно, но те поставят бариери пред мечтите. Значи фактът, че хората се стоят вкъщи и си гледат телевизора и света им общо взето започва и свършва с него,
то вече това ти отнема мечтата. Разбирате ли? Защото ти казва, ето това е света. Нали? Ти нямаш абсолютно никакво влияние, когато си говорим за телевизия. Ти си просто един консуматор, нали? Плащаш си там по някакъв начин със свободното си време и получаваш каквото ти пуснат. Това е още след принципа на властта и той е реализиран медийно в момента. От друга страна обаче, нали, виждаме, че медиите се променят. Значи, ето аз също правя радио, подобно радио, също излъчвам някакви неща. Разбира се, нямаме много слушатели, но има вече техническата възможност в медийно отношение нещата да се развият по друг начин. Има, казах, и техническата възможност за вземането на решения да става по друг начин. Това, което го няма, за съжаление, в наши дни е мечтите на хората. Значи, идвам насам с един шофьор на такси, примерно, и на него проблемите са, че буквално са копирани от телевизията. Примерно България открили нефт и аз му викам, кажи сега, и той каза, те открили нефт, ама тук американците примерно няма да ни го дадат. Нали, а всъщност не е това проблема. Проблема е, че този човек не е нефта ми и злато да открият, каквото и да открият в България, той няма никакво средство да по някакъв начин да окаже влияние върху това, какво се случва с този нефт, нали, с тия неща. Това означава ли, че българите, изобщо хората на съвременния, така да кажем, цивилизован свят са много втренчени в някакви битови проблеми и всъщност това им пречи да видят идеалите или... Не са битови проблеми. В смисъл, да, разбира се, всеки си има битови проблеми и си гледа в тях. Обаче, защото света вече се усложнява. Значи, колкото и да са ти битови проблемите, корените на тия проблеми са много по-далеч от теб. За съжаление, обществото ни е такова в момента, че то не ти дава възможност да ги видиш. Значи, човек, ако не посвети достатъчно време, нали, поради собственото си желание, буквално ако не жертва една част от времето си, от средствата си и ако не си създаде още малко битови проблеми, той няма как да види точно какви са му проблемите, нали, в по-дългосрочен план. В смисъл, този човек гледа точно това, което го говори, нали, което го обяснява като проблем, то му е спуснато от телевизията. Примерно, ето както ти казваш, идват сега тук двама, един от БСП, то се умряха, един от ГЕРБ. И почват да спорят за някакви политически теми, нали, които всъщност нямат никакво отношение в края на краищата към това, защо на този човек България произвежда ток, нали, неговата страна с неговите пари произвежда ток и той плаща повече пари за този ток, отколкото някакви хора в Турция, примерно. Нали, това му е истинския проблем. Двамата политици, като седнат да говорят по този проблем, те ще го извъртят там според собствените си, нали, интереси и реално проблема няма по никой начин да намери решение, защото който и от двамата да дойде на власт, нали, ситуацията ще остане същата. Значи в рамките на тази система това, което го виждаме, е ако не е най-доброто, но може би най-естественото следствие от самата структура на обществото, от начина му на управление. Ако искаме нещата да бъдат по-различни, трябва да направим едно нещо, което наистина се казва революция. Просто това му е името. Не е много красиво, защото ние го асоциираме, нали, с някакви кървища, пътъклани. Аз точно това ще те питам. Мръсна дума ли е революция всъщност? Ами не, знаеш ли, като ако гледаш, нали, да не го казвам медиите, там мейнстрим, нали, мисълта. Ако примерно влезеш в университета и там започна да те обучват, нали, с някакви исторически обяснения, там революция е мръсна дума. Ако започнеш да четеш обаче какво са писали хората, които са участвали в тия процеси, примерно наскоро излезе почет към Каталония на Оруел, нали, то пак за испанската гражданска война става дума. Там Оруел, той не е анархист, значи той е там в някаква социалистическа партия е бил и отива, защото знае, че в Испания нещо се случва и хората искат да направят нещо. Отива там да им помага. Буквално дават му пушката и застава на фронта и там вижда, нали, с очите си как текат нещата. И вътре в книгата просто човек може да види красотата на революцията. Нали? Какво значи хората да се чувстват свободни? Това, че, нали, исторически, когато хората поискат да се чувстват свободни, значи, примерно в Испания Франко реално това, което прави, е незаконен преврат, нали, въпреки че те, разбира всички държавници там много държат на законността. Франко тръгва и напада собствения си народ с мароканските войници. Това, което ще те попитам, всъщност е действително, има ли разлика между революция, как да правим разликата между революция и преврат? Значи революцията е народно движение. Революцията се прави от народа винаги, по дефиниция. Нали, сега някои хора може да казват на други неща революция, но революцията е това, което народа иска да се случи. Докато преврата е
нали, нещо, което се случва между управляващите хора. бандити. Там, значи 9 септември е класически случай, идват те дори 9 септември, на практика се правят професионални превратаджи в България, нали? Кимон Георгиев, да. Да, който... и там още един забравих. В смисъл, там си е буквално професионализъм. Хората си хващат танковата бригада, влизат в парламента, казват, сменихме властта. Те са почти същата власт, нали? Дори в новото правителство само 4 човека са от тъй наречената народна власт. Отечествена. Да, порнографията е голяма, но това, ако щеш, революцията е това, което искат хората. Нали, съответно, понеже в България хората реално не искат революция, защото, както ви казах, битовите проблеми може да са големи, но съзнанията, съжаление, са озрели за някаква радикална промяна. Нищо не се случи. Това ще те попитам, всъщност, как се случи, какво трябва да е на лице, за да се случи една революция? Така, като гледам назад, аз ето ти каза Френската революция, Октомврийската революция в бившия вече Съветски съюз, като че ли икономическата база е това, което ги предизвиква. Когато хората усетят, че ти сам го каза, повече така не може, сякаш това е нещото, което им дава тласъка да пожелаят промяната. Това създава обективни условия. Защото за да се случи революция, за да стане това, което искат хората, нали, пак аз при цялото време бягам от, нали, по-сериозните думички. За да стане това, което искат хората, трябва това, което иска властта, тя да не може да го наложи. Това значи властта да е разклатена. И това са ситуациите, в които наистина вече народа почва да става фактор. Сега вече зависи от ситуацията, нали? Зависи от самия народ и от другите фактори, на къде ще тръгнат нещата, защото може да изплува някоя друга фракция. В Русия на времето е имало, значи царя го събарят не болшевиките, някакви други хора. Нали? Болшевиките после идват на власт. Това също е класически пример за контрреволюция. Там да сте видяли нещо да се е случило, като са дошли болшевиките на власт, някой да е питал народа за нещо. Това сякаш наистина, както ти казваше, другото, което се получава, смисъл, търсейки свобода, народа сякаш намира друг диктатор. Именно, да. Защото, значи, това е другия момент. Нали? В смисъл, от една страна трябва да го има наистина сътресението. Просто трябва основите да са разклатени, за да може нещо да падне. Обаче другия момент е, че трябва да има някаква идейна подготовка сред хората. Защото нали, човека обикновен, един обикновен човек, който не си е задавал някакви сериозни въпроси, като човека тук в таксито, той знае, че примерно не му стига заплатата, нали, няма какво да яде, особено пък в такива ситуации, то направо няма какво да яде. И излиза на улицата и иска нещо да яде. Нали, излиза тогава революционерите и му казват, нали, примерно отиди, хвани си там фурната и почва да спечеш хляб. Другите обаче, има един други хора, които искат да му стъпнат на врата, те му казват, няма бе, хвани една пушка, тръгни след нас, нали, а пък ние тук ще вземем фурните и ще почнем да печем хляб. Нали. И той, което се случва, ако тия изплуват, дето казват, хванете пушките и тръгнете след нас, тръгват след тях, тогава тия, които не са се усетили да фанат пушките, ги пращат те да печат хляб, а другите ги превръщат надзиратели в големия затвор. И свободата, какво се получава, че е нещо имагинерно или нещо временно, което в крайна сметка... Свободата е нещо, което трябва да е осъзнато. Значи, хората като излязат, нали, като не им стига хляба, като излязат там на улицата, вече от това на къде са им насочени съзнанията, оттам зависи и на къде тръгва целият процес. И понякога процесът тръгва добре. Нали, ето в Испания е тръгнал добре. Примерно там, където анархистите са били по-влиятелни, буквално са задвижили някаква самоорганизация, където не са били толкова влиятелни, не са задвижили. На практика обаче Испания е една малка държава в една супер милитаризирана Европа по него време и те буквално ги смачкват военно. Нали, това е което се случва. Но нали, човек като се позаинтересува така по-насериозно от процесите и вижда, че нещата са малко или. Нали, винаги е било, нали, имало е някакво движение в правилната посока. Нали, според мен е правилната, сега според някои други сигурно не. Но това, което трябва да се случи, нали, за да се стигне до такова движение, е страшна работа сред хората. Нали. Това е един вид ролята на революционер. Тя не е, разбира се, ако са мъже на място, трябва и те да фанат пушките, като хванат другите хора пушките. Но по-скоро, нали, по-важната роля е тия хора с дело и с думи да покажат, че наистина това, което го правят, първо, че го вярват те, и второ, че наистина е полезно, а не е, нали, утопия, както вие му казвате. Значи, ако аз мога да се ориентирам, първо е необходима революция в мисленето. Да, това е нещо, което е по-скоро еволюция, защото в мисленето революциите не стават, нали, бам, два шамара и... Трудна работа, нали... да. Добре, ами да чуем една песен. Това не остане много време.
Brick by brick. Brick by brick. Brick by brick. Brick by brick.
Здравейте отново с предаването Автомотив. Имаме привилегията да разговаряме с Николо Коцев по скайп. Здравейте! Всъщност включваме ви седмица преди вашия концерт в зала България, който ще бъде с симфоничния оркестър на БНР. Това е първото такова събитие, което се случва. Концертът ще бъде предаван пряко, както по Хоризонт, така и по нашето радио Бинар на нашата страница. И то по времето, в което се излъчва нашето предаване, което е изключителна чест за нас. Разкажете ни малко повече всъщност за това събитие. Събитието, специално за моята професионална практика, е уникално, защото за първ път музика на Brazen Abbott, моя музика, ще звучи в акустичен вариант и то с съпровод на оркестъра на Българското национално радио. Сигурен съм, че ще постигнем едно много специално, интересно звучение. За мен това е ново и просто очаквам с нетърпение да започнем репетициите с оркестъра. Те първо предстоят. Програмата е избрана от творби, които съм писал за Brazen Abbott с течение на годините, като съм наблегнал на баладите, защото в баладите има структура и музициране и начин на композиция, които много добре могат да се реализират с помощта и на оркестъра. Аз съм направил специално аранжименти и оркестрации за този случай, така че се надявам хората да оценят и значимостта на това събитие, понеже е интересно като симбиоза между рок музиката и класическата музика, класическите музиканти. Това е, може би, следващия въпрос, който лично на мен ви хрумва. Сега вие сте човек очевидно с доста таланти, китарист, цигулар, композитор, аранжор. Занимавате се с рок музика, занимавате се с класическа музика. Всъщност, колко трудно е всичко това да се съчетава в едно? За човек, който е свикнал на подобни неща, не е трудно в артистичен смисъл. Е трудно просто защото е трудоемко. Аз оркестрирам и работя по този начин от дълги години, защото бях музикален директор в групата на Робин Гибс, докато пътувахме. Аз работих с него 10 на години. Той вече не е между нас, за съжаление, но имам натрупан сериозен опит от работа си с него. Работил съм с десетки оркестри и с цял свят и съм оркестрирал за различни състави. Като артистична трудоемкост не е особено трудно, защото аз имам и ярко подчертан интерес и вкус към този начин на музициране и към тази симбиоза, но е чисто и просто трудоемко, защото материалът е труден, оркестрациите и всички ноти съм написал собственоръчно, така че цялото ми лято отиде в репетиции и оркестриране. Нека да кажем всъщност за нашите слушатели и зрители, че вие всъщност сте работили и с Deep Purple, и с Europe, и с Saxon, т.е. така големи имена, но въпреки това сега решавате да се върнете в България, да започнете една нова група изцяло на български. Какъв е мотивът ви за това нещо? Да направя само едно малко уточнение. Не съм работил с Europe и с Deep Purple, а с музиканти, които са били част от тези групи, но с Saxon съм работил, направил съм два албума техни, един студиен и един на живо, като там съм бил тон режисьор по звукозаписи и смесването. Колкото до България, аз съм човек, който мисли спрямо собствените си артистични пориви, нужди, желания. Търся постоянно поле за изява, искам да реализирам жаждата си за сцена, за свирене и така нататък. Не е тайна за никой, че в тези години на рецесия и турнетата са по-редки и по-трудни, могат само огромни стари групи да си позволяват да концертират на голяма скала.
Аз в един момент усетих, че не съм толкова зависим от присъствието си в чужбина и същевременно това усетих, че ми е много приятно да бъда в България и със сигурност по-приятно, отколкото да бъда в чужбина. И след като осъзнах, че с помощта на компютъра и масовата комуникация аз мога да навсякъде, не се контролних и реших да застъпя и наблегна на присъствието си в България. И от тук съвсем логично създавах и бандата Кикимора, една много обещаваща млада група с талантливи музиканти, енергични. Творчеството ни вече се забелязва, имаме последователи, фенове. С хедлайнер сме на голямо събитие в Пловдив на 15 септември на летния театър Бурнаджика. Има 3-дневен рок фестивал, който ние закриваме с Кикимора. Така че нещата върват в правилна посока и много бързо. Да, изпреварихте въпроса ми всъщност как ви възприема българската музика. Българските фенове всъщност, как възприема тази ваша българска музика, изцяло на български език, новите песни. Да, защото като цяло, като че ли е по-популярно рок музиката да се мисли, да се изпълнява на английски и много от българските групи, които свирят рок, всъщност го правят с текстове на английски. Да. Пак запазвам правото да бъда различен. Аз имам реализирани многобройни албуми в чужбина, но нямам нищо реализирано в България и естествено аз се стремя да реализирам нещо в родната си страна. Освен това аз имам и причина. Аз обичам България и искам да творя тук. Просто съдбата ми е била решена така в по-ранните години, че аз заживях в чужбина, но сега имам възможност да наваксам за пропуснатото. И аз съм свикнал да бъда забелязван, свикнал съм да създавам музика, която се опитвам да популяризирам по всички начини, така че създаването на група беше съвсем логично и то на български, защото аз до сега съм писал и собствени текстове, имам на песни, които винаги са били на английски език. Тоест аз просто съм коренна противоположност, докато всички други български групи се стремят да се реализират в чужбина, аз се стремя да се реализирам в България. Следвате просто различни посоки. Всеки каквото му е дошло за момента, аз следвам собственото си развитие. Аз един друг въпрос ми изникна сега. Вие сте човек, който е работил с доста сериозни имена в музиката. Как намерихте съмишленици в България, по-скоро колеги? Трудно ли беше? Аз бях готов да употребя година и половина за търсене на хора, защото знам, че не е трудно, знам, че в България нещата са малко по-различни, отколкото в чужбина, още повече, че поставяне на едно начало винаги е трудно. Но имах щастието, съдбата така реши да успея да си събера групата за по-малко от 2 месеца от момента, в който обявих, че аз я стартирам, че основавам. Намерих първо барабаниста, един много талантлив млад класически образован музикант Николай Тодоров, който е лауреат на награди като класически инструменталист, музикант. С негова помощ намерих останалите хора. Певеца Александър Атанасов сам се свърза с мен, прати ми линкове с негово изпълнение. И така за 0 бройки успяхме да започнем да творим и първите ни 4 парчета вече са факт. Все пак, понеже говорим в нашето предаване за революцията, ако мога да си позволя един въпрос към вас, смятате ли, че музиката може да се използва като средство за революция? Зависи в коя държава. Аз смятам, че в слабо развитите държави това е напълно възможно, но в силно развитите държави не знам. Зависи от популярността на групата и зависи от техните методи. Виждаме групи, които успяват да направят разлика с произведенията си, но аз не съм привърженик на политическото послание в музиката. По-скоро социални послания са засегнати, застъпени в нашите текстове.
Като и не забравяме това, че ние сме рок музиканти и музиката е рок. Така че на мен ми е правило впечатление, че в България хората имат малко изкривено разбиране и поглед към текстовете на известните чуждестранни банди, защото текстовете са на английски език и в повечето случаи на слушателя в България обягва същността на текста, който не винаги е красив, не винаги е поетичен, не винаги е красива поезия. Даже по-скоро в рок-музиката някои от групите в чужбина изпадат в екстремни отклонения от това, което наричаме красив словоред или красива поезия. Така че забавлявам се с реакцията на някои хора в България, които едва ли не обявяват, че е забранено да се използват някои думи или словосъчетания в текст на рок песен. А пък моето мнение е, че точно в текстовете на рок песни тези неща са позволени. Аз нямам претенции да бъда поет с красива поезия, така че ние сме рок-музиканти. Рок-музиката е музика на протеста, на желанието да се променят нещата, да се направи нещо различно и така нататък. Едно послание към младите слушатели. Посланието към младите слушатели, специално за България, като че ли трябва да бъде не забравяйте да слушате с сърцата си и с интелект, защото само това е начина, по който можем да подкрепим добрите музиканти, добрите създатели и да обогатим себе си същевременно. Много. Да, на мене това ми звучи Ясно. като едно чудесно послание. Да. Радваме се, че се съгласихте да участвате в предаването. Още веднъж на вас ви казваме всъщност кога можете да чуете този велик музикант и творец Николо Коцев. Това ще се случи на 17 септември в зала България. Всъщност имаме и една изненада за зрителите и всъщност слушателите. Имаме едно въпросче към вас и всъщност който отговори на този въпрос ще получи ето тези покани. Да, въпроса можете да го видите в нашия чат, но все пак и за вас ще го кажа. Познавате ли произведението на групата, която е създал Николо Коцев и знаете ли нейното име? Тоест питаме за името на неговата група. Можете да ни пишете във Facebook, можете да ни пишете в чата, а също така и в Skype. Името ни е BNR Бинар, пише с лято. Аз съм създал две групи, едната е в чужбина, И другата е в сега България. оставаме с музикалният редактор, който е подготвил нещо интересно. Новите градски песни по Радио Бинар. Българската. Българската. Аз чувам. Да, чувам и вас и режисьора. Сладни истини изрече, но ме вкара той в беда. Цяла вечност изпитах сам, водих битки безброй за правда, но видях лъжата с дълги крака, как да го гради Бог.
и пребива гръб под малка броха. Като мравката пасня една, разгорецът негодяй отрасла на цялата земя. И подадоха с ръката нужда, но послах си странни пак. Вече истина не ми е нужна, сам разбрах, че съм глупак. Не ми е нужна, аз съм кръгъл очите чужди, ненаситните слъзе. И но послах си странни пак. Вече истина не ми е нужна, сам разбрах, че съм глупак. Не ми е нужна, аз съм кръгъл глупак и в очите чужди. Скитам сам на света. Това беше лека подсказка към въпроса, всъщност, който ви зададохме. Коя е групата, българската група, която е основал Никола Коцев? Ако отговорите правилно на този въпрос, първи можете да получите тези две покани. За този наистина по всичко личи чудесен концерт, който ще се състои на празника на София в зала България и ще бъде излъчван в ефира на Радио Бинар, както и на Радио Хоризонт. Ние се връщаме в нашото студио с Златко. Тук си говорим за революции. Надявам се, че това никого не обижда. Тоест не е някакво поругаване на нашето модерно съзнание. Златко, ти как мислиш, музиката има ли своето влияние в революционните движения? Всъщност, реално погледнато, почти всяка една революция е отразена по някакъв начин в изкуството. Разбира се. Има дори в момента, аз не ги познавам много, съжаление, но сред всякакви жанрове, включително нали, рокаджи, там и сред R&B изпълненията и къде ли не. При твоите съмишленици. Не. Какво значи при моите съмишленици? Има хора, които пеят наистина по тия, смисъл задават въпроси и дават тия отговори в музиката си. Това нещо, разбира се, не прави революцията, но, защото казахме, че революцията я прави народа, но това нещо помага на хората, ако не да се отговорят, поне да се зададат някакви въпроси. За мен то е супер положително. Аз, съжаление, не мога да правя музика, иначе и аз бих правил. А какво мислиш за мълчаливата революция? Смяташ ли, че може да има такова нещо? В смисъл, не е агресивен тип революция. Защото революцията... в смисъл не е агресивна революция, защото мълчалива революция на мен ми звучи като някой, който се революционира сам за себе си. Нали? Специално за такива революции в обществото, те са... това е еманципация на масите, на обикновените хора. Значи то не може да бъде мълчаливо. Никой не може да се изрази мълчаливо. Нали? Това в по-общ смисъл казвам. За това дали има ненасилническа революция, тя сама по себе си революцията е ненасилническа. В смисъл революцията е, пак ви казах, просто хората започват да правят не това, което им нареждат, а това, което мислят, че е направено. И тогава, за съжаление, идва полицията, нали, ако се наложи после и армията. Добре, ама на мен ми е малко ми обягва точно този момент.
как се организират хората да... Все трябва да има някой, който да задава някаква идейна рамка на едно такова движение. В смисъл, не може значи голяма маса от хора изведнъж да се осъзнае. Това някакси спонтанно, като че ли не се случва. Поне на мен така ми се струва. Значи, и какво значи спонтанно, нали? Това е другия въпрос. Да, значи, гледай сега, горе-долу така вървят нещата. Значи, имаме примерно една група от хора, независимо дали по-голяма и по-малка, или по-малка, които, да кажем, в един момент усещат някакво недоволство, т.е. имат някакви пориви за промяна. Само, че трудно би се осъществило те изведнъж всички да решат да ги структурират себе си. Това никога не се е случвало, нали, исторически. Аз ти казах исторически, обикновено хората просто са недоволни. И сред тия недоволни хора има всякакви течения, групи, които помежду си, нали, едните казват, примерно, ние се събираме тук, утре ще... Те може би не си го казват прав текст, на практика се получава така, събират се, излъгват една част от хората да вървят след тях, примерно един Хитлер, и след няколко години Хитлер е на власт в Германия, нали? Той е в ролята на тия, които потискат народа. Има и други групи от хора, които, нали, примерно като нас, идеята ни е, ако, нали, някой ни обърне внимание и взима на сериозно това, което го говорим и го приеме, нали, като своя път, идеята ни е да се променят нещата по друг начин. Просто да няма такива, които да еднолично, нали, или там едногрупово, нали, партийно, тоталитарно да управляват. Но все пак ето, дори в анархистските движения има някакви ключови фигури, като Бакунин, да кажем, които по някакъв начин като че ли идейно провокират тази група хора да се осъзнае. Да, това е нормално. Не смяташ ли, че всъщност революцията има нужда от някакъв символ или дори човек идол? Примерно на теб... Значи революцията не може да има смисъл, пак по дефиниция. Нали? Революцията не може да има човек идол. Аз не мога да, нали, или народа, той не може да се изрази, примерно чрез Левски. Това ще да попитам, да. В България, ако погледнете какво знаят хората за Левски, те не знаят почти нищо. Въпреки че, нали, за всички той е икона. Нали, да не се разправям тук домашните приключения, вкъщи редовно се караме на тази тема. Ма как може, нали, казваме хубаво, Левски и Ботев живеят цяла зима там в една мелница в Румъния, нямат какво да ядат, безработни и, нали, от наша гледна точка те са били, нали, в смисъл сега повечето хора биха ги нарекли и тогава повечето хора така са ги наричали. Всъщност Ботев е анархист, ако не се лъжа. Ето тогава те не са се наричали анархисти, нали, анархистите, но така по идейни позиции той е много близък до това, което, нали, после става анархизм. Живеели са си двамата в мелницата, не са работили, нищо чудно и Ботев да е ходил, защото съм чул, че е ходил да прави, нали, това, което ни му казваме експроприации, нали, по този начин да са преживявали. Но, нали, хората, които наши дни си ги обявяват за идоли, тези въпроси не си ги задават. Нали, всички, които не работят и които крадат някъде, ги наричат, нали, там цигани, крадци, мизерници и т.н. А това, че тия нашите икони, нали, те са стигнали до там в някакъв момент, т.е. не нашите, техните икони. Значи аз хора за икони мисля, че още не съм си сложил. И те са живели по такъв начин в един момент, просто защото, нали, така се е стекал живота и се е наложило. Това въпрос никой не си го зада. Но по този начин революции не се правят. Значи Аз мисля, че в днешно време с цялата тази комуникация би могло един човек да се превърне в символ на революцията. Смисъл, най-малкото, ако примерно сещам се за Игрите на глада и цялата трилогия, където една сойка при смехулка се превръща в... Това не съм го чел, съжаление. Но виж, аз разбирам, значи в нашия човек много лесно може да стане символ. И от символ може да се превърне в идол. Нали? Това са две различни неща. Символ е нещо, което служи за самоидентифициране по някакъв начин. Значи, примерно анархисти имаме едно А в кръгче там, нали, и всякакви хора го драскат къде ли не се самоидентифицират като анархисти. Но идола е нещо друго. Идола е нещо, което вече ти дава тон на живота. Да. Значи това е, да разбирам ли, че е поредната форма на диктатура някаква? В идеен смисъл, да. В момента, в който един човек се превърне в някакъв значи идол.
марксистите затова се наричат марксисти, защото там срещу Маркс не се Следва говори. Маркс. Да, ние се наричаме бакунисти, нали? Ние се наричаме анархисти. Въпреки, честно казано, специално в начина, по който марксистите се опитват да реализират идеите на Маркс, не знам колко точно марксисти Да е го този оставим, начин. защото марксизма е друга тема, да го Така е. оставим за извън Така е. предаването. Добре, Тук от чата има един въпрос. Каква революция трябва да се случи, за да живеем по-добре? Истинска. а всъщност какво означава да живеем по-добре, бих запитал аз. Знаеш ли, има един такъв въпрос, който за съжаление много малко хора ми го задават, защото може би не успяват да... Може би не разбират това, което ми говоря и не стигат до него. Но аз се го задавам понякога. Какво правим, ако на хората им е добре да ги тъпчат? Значи има един, забравих от кой писател имаше един разказ, някакъв човек в концлагер избягва, нали, с някаква група партизани, всички концлагеристи избягват по време на войната. Влизат там в някаква гора, организират си едно лагерче, почват да им носят някакви материали, те сгубяват някакви неща и ги изнасят от лагер. И тия хора си мислят, че нали, са избягали и работят да съпротиват. А реално те работят за нацистите, нали? Но са много по-производителни, защото си вярват. Че това е капана, нали, в който наистина това, което аз наричам революция, би могло да попадне. Но моят отговор е, че в някакъв смисъл то е в капана в момента. В смисъл в този капан сме в момента. Значи хората не си харесват живота, искат нещо да се промени, обаче от друга страна не знаят какво искат да се промени и предпочитат нали, нещата все пак горе-долу да не мърдат. На практика е така. И истинската революция, наистина, в която ще живеем по-добре, наистина би била тая, в която наистина успеем да си отговорим какви са причините за проблемите ни. И може би ако си го признаем пред себе си, че причините са, че има една банда, която не тъпче и ние нямаме кораж да се изправим срещу нея. Защото каквото да си говорим, ако тръгнеш да справиш нали, това, което мислиш за правилно, ако тръгнеш да изплащаш данъците, или дори, както показват тук последните събития, ако не си платиш сметката за телефона, на другия ден ти застават бандити пред вратата, че нали, полицията е зад гърба им. Тогава вече нещата стават сериозни. Добре, аз ако може един последен въпрос, Деси, освен ако ти нямаш нещо друго предвид. Така, в тая перспектива на непрекъснатата глобализация, къде бихме могли да търсим революцията? Изобщо глобализацията като процес, как я виждаш ти? Защото тя може да се мисли от две гледни точки. От една страна, глобализацията може да се мисли като повече свобода, защото разширява периметъра. Дори това е едно от основите. Нали, една чисто материална свобода е, че можеш да си запалиш колата днес и да отидеш до другия край на Европа. Ако си европейски граждан. Ако си европейски граждан, става по-сложно. Нали, технологиите ни дават свобода. Лошото е, че те дават свобода на властта да се разширява. Значи, ако в момента нашата власт реши да гони по някой, или ако американската власт, примерно както показва случая с САЩ, той се чуди буквално къде се скрие, нали, от американското правителство. Между другото, случая с САЩ наистина е много показателен за това. Как цял свят дигна доста шум в подкрепа на три момичета, които в крайна сметка не знам дали направиха нещо, кой знае какво. А пък всъщност това, което се случи с Асанж, като че ли мина някъде така в мимаса на събитията. Добре, значи вие трябва да знаете по-добре от мен как работи технологията на разпространение на информацията. Значи от Reuters това се спуска, нали? Сега има обаче един по-тънък момента за полезните идиоти. Нали, имаме ли 5 минути да го обясня на бързо? Да опитаме. Да. Значи, Асанж, ако се спомняте, или за тия слушатели, които не знаят, след като извади, т.е. то Wikileaks, значи Асанж не е Wikileaks, това е цял екип. Проблем, да. Но Асанж е един вид говорителя там на екипа. След като извадиха те... не е създател. И аз така си мислех, ма като се разроих. След като извадиха документите, нали, реално документите всъщност те бяха извадени от базата данни на американското правителство, но не вадиха кирли на американското правителство. И това, за което го заболя американското правителство, беше по-скоро, че пред цял свят нали, им направиха пробив в сигурността и някакви хора, и конкретно Wikileaks, не си понесоха последствията. Значи тях реално ги заболя за това.
Затова и журналистите малко или много, нали, реагираха положително, защото си казаха, да, ето свобода на информацията и такова. Обаче после Асанж направи една грешна стъпка, грешна стъпка според огромна част от западните журналисти. Започна да прави предаване, в което отново канеше съвсем така един вид underground политици, нали, underground хора. Тоест такива хора, които не са отразявани масово по медиите. Лошото беше, че го направи по Русия днес, нали, там по държавната. Сега тя официално не е държавна, но това е реално държавна руска телевизия. И тогава вече на Запад ги заболя и почнаха да го обвиняват в полезен идиотизъм. Значи полезен идиот е термин, който се приписва на Ленин и с който Ленин описвал хората, които на времето на Запад са отразявали само в положителни краски, нали, болшевишката революция. В смисъл, били са полезни, обаче са били идиоти, защото не са виждали какво става. Сега, май това не са точно думи, нали, но както и да е, това е вече термин, който е добил гражданственост. Асанж го обвиняха в същото нещо, защото Асанж по руската телевизия говори против Запада, или пуска някакви хора, които говорят против Запада. Направо се изглежда като пропаганда. Да, въпреки че, нали, аз просто като човек, който има опит, нали, как се прави някакво предаване, просто виждам, че човека просто си го прави, нали, държи да се говори това, което хората си мислят, и това са хора, които аз примерно, въпреки че съм се интересувал, нямаше къде да ги чуя. Интересното е, че същите тия хора, които го обвиняват в полезен идиотизъм, играят точно същата роля. Значи, огромната част от медиите, включително и в България в момента, даже в България е много така, много добре се виждат нещата, стига да познаваш няколко журналисти. Огромната част от медиите процедират така, те си имат някаква нали, там насока, нали, някаква редакционна политика, тя дори да не е официално заявена, защото примерно Русия днес претендира, че е независима телевизия, въпреки че е собственост на руското правителство. Има си някаква редакционна политика и това, което правят, нали, основно редакторите, е се подбират журналисти, които искат да говорят, нали, нещата, които си пасват с редакционната политика. Нали, оттам нататък вече по информационните агенции излизат неща, които, нали, влизат така в примерно CNN, като пусне нещо. Ако един журналист започне да вади неща, които не влизат в политиката на CNN, просто този човек се тръгва оттам. Нали, той има такива случаи. Имаше една журналистка, отива в Бахрейн, прави се там, пращате от CNN, командирува от Бахрейн, жената се прави филма, връща се. И тя казват, този филм няма да го пуснем, защото нещо не ни харесва, нали? И тя се тръгна сама от CNN после. Всъщност, извадила съм си тук един цитат на Асанж и искам да те питам, ли си съгласен. Всяка война в света през последните 50 години е резултат от лъжите на медиите. Да, защото медиите успяват да ги оправдаят. Знаеш, първият такъв случай, когато медиите най-официално оправдават една война, и това се знае, и те я оправдават според един вид по заповед, нали, така ще го кажа, на правителството, е влизането на Америка в Първата световна война. Тогава американците там според проучванията на времето са твърдо против влизането в войната и тогавашният президент Уилсън прави една комисия, на чиято роля на комисията, нали, това официално се знае, смисъл, те си приемат там, нали, каквото трябва. Ролята на комисията е да обработи съзнанието на американците, така че да влязат във войната. И тия след няколко месеца че цяла Америка е готова да влиза и да се бори с гадните германци, които разкъсвали деца и така нататък. Така че съвременните медии работят така. Просто те буквално, информацията, ако погледнете българските медии, може би на едно 50-60% слизат директно от пресцентровете на министерството. В същото време и всеки си има и своята истина и се бори за нея. Да, значи номера е да си подбереш такива хора, които да имат твоята истина. Другото е лесно. Нека да чуем сега една песен. Доста удължихме разговора. Slowly stick a knife inside me and twist it all around. I want love to grab my fingers gently, slam them in a doorway, put my face into the ground. I want love to murder my own mother and take her off to somewhere like hell or up above. And I want love to change my friends to enemies, change my friends to enemies, and show me how it's all my fault. I won't let
walk right up and bite me, grab a hold of me and fight me, leave me dying on the ground. And I want love to split my mouth wide open and cover up my ears and never let me hear a sound. I want love to forget that you offended me, or how you had defended me when everybody tore me down. Yeah, and I want love to change my friends to enemies, change my friends to enemies, show me how it's all my fault. Yeah, I won't let love disrupt, corrupt, or interrupt me. I won't let love disrupt, corrupt, or interrupt me. I won't let love disrupt, corrupt, or interrupt me anymore. Дайте дума за моите изневяра, обичай ме и всичко забрави. Новите градски песни по Радио Бинар. Even a minor burn of my soul. And I just wanna live. I just wanna live. Is that a crime? To live life beside. Yeah.
Връщаме се отново в студиото, продължаваме темата за революциите, обаче аз правя така лек завой и искам да поговорим малко за красивите революции и всъщност как можем да направим революция по един по-нестандартен и по-красив начин. Всъщност Пина Бауш е направила тя е една много известна личност, една от най-влиятелните фигури всъщност в танцовия театър и нейният начин на танцуване, изобщо това, което прави една своевременна революция, която показва еманципацията и различни други форми и ги облича под формата на танц. Предлагам да видим всъщност. На мен ще ми бъде много интересно. Преди това официално да си кажем довиждане с Златко, да благодарим за за гостуването при нас тази вечер. И ако някой друг път решим отново някаква така взривоопасна тема да захванем, и ако той има възможност и желание, разбира се. Трябва да по-взривоопасен да ви намеряме. Ами не, мисля, че с тебе се чувстваме добре за сега. Добре, да видим за Пина Бауш и красивите революции. Само, че май не е сърдил. Put his life to an end, they might remember him then. You cross the line and there's
Връщаме се отново в студиото и продължаваме с танцовата революция, само че така отново отиваме към жанра филми и замислих се всъщност колко много филми са наречени революция или имат заглавието си нещо от сорта на революция. Аз пък да ти кажа, се замислих за това как виждат революциите по-възрастните и как ги виждат по-младите. Да, всъщност не случайно избрахме POD, макар че не успяхме да пуснем Sleeping Awake, което беше от саундтрака на Матрицата революции. Но за сметка на това пък сега искам да ви разкажа за един много готин филм, последния може би, който има в заглавието си революция и то е Step Up революция. Може би някои от вас вече са го гледали. Аз лично бях много впечатлена от този филм. Може би, защото очаквах да е поредната лигава американска боза, нали, с някакви танци или нещо такова, но всъщност ми хареса, беше така красива, любовна история и междувременно преплетена една красива революция под формата отново на танц. И това, което най-много ми хареса е всъщност въодушевлението и когато имаш нещо, за което да се бориш, това, което те обединява и отново чрез танца и чрез това, което умееш, ти показваш своето мнение и реално постигаш това, което желаеш. Когато търсят идеала си, хората са по-своему красиви. Да, примерно да. И интересното е, че към саундтрака отново на този филм има и една българска следа и сме ви подготвили песента. Може би вие най-лесно ще я разпознаете. Аз ще се вмъкна малко така в това, което каза Деси, защото доколкото знам, във филма става въпрос за група, която е професионален изпълнител на флашмоб, такива мероприятия някакви. Да, под формата на танц. Аз се гордея, че бях свидетел на живо на, може би, първия флашмоб в България, който е правен, но затова може би в някое друго предаване. Да, флашмоб е интересно явление, така че ще му отделим него подобаващото. И сега ви пускам българската следа в филма Step Up революция.
и безкрай, сърцето си не го ли чувстваш ти? Новите градски песни по Здравейте отново с Автомотив и мен Стефан и Деси. Сега една стъпка, която може да промени твоя свят, на мен много ми хареса като мото, между другото. Сега тя ще ви каже няколко думи за това какво се случи с нашата награда. Да, радостното е, че имаме победител. Той е от чата. Всъщност верният отговор беше Кикимора. Това е българската група, която е създал Николо Коцев. Ще се свържем с госта, който ни е писал верният отговор, за да получи двете покани и да се радва на концерта. И да кажем, че ние му завиждаме. Да. За сега от нас толкова. Имахме още доста идеи за развитие, но може би ще направим революции 2. За това как да представим революционната тематика, да. Да, нали? Ами приятна вечер от нас и продължавайте да бъдете с Радио Бинар. И от кротки овчици може да се превърнете в господари, не забравяйте за това.